Здравейте, здравейте! Аз съм Антония Антонова от Бинар БГ и съм супер радостна да се намирам в подлеза на Софийския университет, където за първи ден се провежда събитие в рамките на фестивала "Споделяме музика, емоция, култура", който ще продължи до 27 юни и ще ни представи много страхотни български изпълнители, които се заслужава да чуем в една градска среда. Днес сред тях ще има много изпълнители на фолклорни песни, също така и Жана Бергендорф, Кристо и разбира се Васко Кръпката, така че останете с нас да видите какво се случва тук. Аз съм Жана Бергендорф и подкрепям това София да стане европейска столица на културата. Вярвайте! Ти казва, че винаги си сам, поздравяваш любезно и до там. Телефонът сменен, адресът също, и всички снимки изтрити. Аз се върнах за теб, но тебе няма. Бях подготвила реч, така остана. Чак сега те разбрах в самотата. Изглежда сме еднакви. Спирам, щом си късал край, зад маската на самурай. Невидимо без звук, както ти сега си тук. Но ти ще ме запомниш ли от светлата страна? Не помниш ли за нея? Спирам, щом си късал край, зад маската на самурай. Ти подкрепяш това събитие, което защитава и брани популярната и не само българска музика в България. Защо това е важно? Защото ние сме музиканти, трябва да се подкрепяме, трябва да има повече единство, трябва да помагаме на другите таланти около нас, тези, които не се знаят, защото, повярвайте ми хора, те са много, много такива. Здравейте! Аз съм бата Васко Кръпката и подкрепям кандидатурата на София да бъде културна столица през 2019 на Европа, защото тя за мен си културна столица на света. Но защо пък да не е и на Европа, деца вика? Само да кажа, че това е китарата на Георги Минчев. Когато вехме цветето преди да разсъфти, когато падне птицата преди да полети, когато мракът светлината затъмни, когато спре земята преди да се завърти, когато те препънат преди да се прекрачил ти, когато те ударят преди глава да вдигнеш ти. В момента сме на улицата, по-скоро сме в един подлез, той си е част от градското пространство външно. Как можем да популяризираме и да разпространяваме българската музика извън медиите, извън традиционните канали? Качваш инструментите в буса. Значи не, първа точка да измислиш готини песни. Втора точка, качваш инструментите в буса и тръгваш и обикаляш. Аз съм на вечна мисия. Вчера съм бил във Варна, она вечер в Свети Константин и Елена. Постоянно палиме гумите. Майката му е свирене на живо и това е. Tudorole izborota, nema li Tudorota, nema li Tudoro, za te ljube селото. Tudorole izborota, nema li Tudorota, nema li Tudoro, za te ljube селото. Nema le Tudorole, Tudorole, za te ljube, ta nema le Tudorole, Tudorole, za te ljube, ta nema le Tudorole, Tudorole, za te ljube, ta nema le Tudorole.
Как да направим така, че народната българска музика да бъде по-популярна в днешно време сред градските хора, сред съвременните млади градски хора, според вас? Тази кампания, която сте започнали, мисля, че е едно много добро начало, защото така нашата музика, за фолклорната говоря, ще стигне до максимален брой хора от всякакви възрасти, което е чудесно. Здравейте, ние сме формация Багри. За нас е чест да подкрепим кандидатурата на София за Европейска столица на културата. Благодарим ви! До 27 юни, както вече много добре знаете, споделяме музика, емоция и култура по улиците на София и в определени горещи точки от столицата, за да подкрепим българската музика. И тук около мен са формация Багри, отново млади хора с народни носи и с подходящи автентични инструменти. Кажете за вас това събитие, какво е и защо е важно? Важно е, защото ние се сливаме с цялото общество по този начин, по който се прави самото събитие. Важно е за това хората да видят какво правим ние, музикантите. И е важно за това, че се надяваме да имаме подкрепата на общините, в случая на София.